Здравейте, приятели, днес ще гледаме новото видео на банката. Не знам дали сте го гледали, но сега с нас ще го гледаме. Какво ще стане, ако... Ано, Мечо! Ти на какво си се направил ти, бе? Марука ми е много смешно, като го говори. Ама Мечо не го знам. Ах, как ми докосна газа! Заповед. Мечо се превърна в Ергена. Поне, че утре започва, ама... Давай ти. Чакай, имаме още. Заповядай. Изненада ли са? Да. Виж как прилича на главата ти. Защо да прилича на главата ми? Защото е пълен с въздух, като главата ти. Издиша от всякъде. Ана! Честит си, свети Валентин Марука. Хвани ма здраво за моята цигулка. Остани все така красива и грозна, с очи като на кучи и глава мистериозна. Ако мога, на луната ще закарам и завинаги там ще оставя, обещавам. Мечо, още по-силно ма докосна на газа. Абе, за кого толкова много те харесва, бе? Май на много хубаво ми мириш. Да, намазах се с масло. Маргарин ли? Не, с масажно масло Choco Oil. С миризма на шоколад и желание за секиш. Затова ли ми идва така да ти изяждам целия, бе? Взех и още нещо. Шоколад Choco. С афрозодиак. Да се обичаме още повече. Колко повече, бе? Сега ще видиш. Гледай. Едно за теб и едно за мен. И после ще ме харесаш. Айдано. Видя ли ми новата обувки? Матуронки. Адидас. Обаче новата е модел Пума. Мечо, какво направи ти, бе? На тебе много акъл ти е дошъл, бе. Нормално. Все пак в чужбината бях. Малко ли пари съм изкарал? Това акъл с пари ли се купува, бе? Не можеш да го купиш. Или имаш, или нямаш. Ама като имаш пари, акъл не ти трябва. Като нямаш? Като нямаш, акъл пак не ти трябва. Акъл не ти е важен. Важен ти е само да имаш парите, да си правиш кеф на душата. То не е, че аз не го правя, но... Защото не можеш да мислиш. Ко? Ти нещо да не си се направил. Пренемена ме изглеждаш ти като мен. Мечо, убител кой мъж за те с работи, да. Веднага ма фана, гледай. Искам се да познаем, че Марука се направи операция да си сложи бемка. 100%. Не съм го гледал. Къде ме търсиш, ме? Направих си, да. Операция на красотата си направих. Какво си примахна? Сложих си бенка. Станах Марука. Ето, аз какво познах. Ма не съм го гледал. Не съм го. Марука Монро. Веждите си ти, същите ли си ти? Не. И тях си ги направих на Софи Маринова. Направо ще изям с парцалите, ще те изям, да знаеш? Направо и аз тебе не знам какво ми стана, бе. Да знаеш, си киш шоколада почна да действа. Аз ти казах, давай да вършим набързо работата и после да ти показвам новата кола. Нова кола ли си взел пак ли, бе? Как няма, Марука? Мога ли да се прибера без да гледат да ни завиждат? Нека да завиждат, ма. Да, че се разтеках на Айде, да. Майко, какъв тос летяща чиня! Гледай! Марука Тос, последният модел Меркендес. Това последния ли? Няма да произвеждат повече. Не, ще произвеждат. Тос Димек, последното модел, чисто нов. Аз съм първата, дето пардел вътре. Сега те разбрах. Директно в фабриката на Меркендес Германия го взех. Единствен в меден рудник за няколко години напред. Тъкмо да има по-дълго време да завиждат. Машала, бе. И сега колко струва тази работа? Не знам да ти кажа. Ко ме интересува? Марука, парите нямат никакво значение, когато имаш пари. Това е приказка, бе, Мечо. Айде, пожелавам ти само такъв тарикат да си оставаш. Най-напразно на Германията Бил Гейтс ме викаха. Какво?
на Германията си бил гей ли? Нема, как ще съм? Ах, остай. Айди, качвай се вътре да те показвам. Айде, давай. Абе, Мечо, те в завода на Меркендес Германия българи работят сигурно. Как разбрам? Забравили са да ти сложат дръжки. Сега да ти питам празната тиква, дето имаш, нямаш. Ти като ходиш някъде на скъпо по-така хубаво място, как отваряш да ти питаш на вратата? Чукам. С кой си чукаш ти, ма? Абе, на вратата чукам, бе. Чукни де. Гледай как са го измислили. Айди, качвай се. Айди да видиш вътре. Мара да, Мечо! Кой беше това? Колата, ма. Той ми знае. Ние се познаваме с него, приятели станахме сега, като се прибрахме на Германията. Има повече мозък от тебе. Изкуствен интелигент. Ай, сектира. Да, ма. Гледай сега какво става. Меркендес. Кой е най-красивия? Най-красивия си ти, Мечо. Ти си най-красивия. Кой е най-богатия? Най-богатия пак си ти, Мечо. Ти си най-богатия. А сега, Меркендес, кой е с най-големия? Мемет пирата. Верно, всичко знае. Какво са има? Мечо, чакай, ще направим билата, бе. Ти си с най-големия. Интермемета тук махлата, малко бавно го фащам, зато и така се сбърках. И аз съм човек. Ще ти казвам аз на тебе. На Ваксана, ти телевизор ли си ви сложил така отпреди, бе? Да, навсякъде плазма има. Виж, пред тебе, пред мене и по средата. А тавана видя ли го, че е паранормален? Как се прави? Сега гледай. Кабриолет. Винаги съм искала кабриолет да има, Мечо. Обаче така със затворен чардак, само да гледам космоса от така нагоре. Защото иначе ми е студено. И аз така. Това е голяма работа, бе. Това само дето свирки ни прави. Свирки ни прави. Гледай. Прави. Всичко прави, ма. Виж какво съм ти сложил на джапанката. Ти за всичко си помислил, бе, Мечо. Евала, бе. Къде ме търсиш мене, ме? Тук съм. Айде да ме повозиш малко. Къде, на задната седалка ли? Искаш ли да те омажа цялата с този нещо? Айде после. Айде сега да ма караш Боровец, Попорово, Бански да ходим. Марука, страх ме е да не вземи да стане пак онзи жандарът, дето да ни фани нещо, Няма никой да става, бе, няма, спокойно. Аз знам един път да минавам и където там го няма. Да не стане нещо. Няма, бе, спокой се, бе, айде карай, давай. Меркендес, на Софи Маринова имаш ли, бе? Пускам, како? Няма кой да го спре. Най-големия, най-успех. Ко да направя, бе? Откъде да знам, че така ще изкача от храстите, бе? Ко става тук, бе? Кои са тези коли, бе? Меркендес, батко. Меркендес. Виж, може и да мисли. Меркендес. Ко мислиш за жандарите, бе? Мисля, че им дигнаха заплатките. Щото са и малки патките. Я по-тихо, бе. Нещо много ма съмнявате вие двамата. Откъде пари за такава кола? С видео разбираш всичко по-бързо и лесно. Постигни успехи с видеоуроците на... Мраза... Не ви мраза, бе. Мраза, ето. Тук уча се. Тук съм се научил. Уча се. Батко, спокойно. Сега знам, че се съмняваш, обаче ние не сме като другите. С честен път си вадим парите. Да. Го мъжа ми по 3 месеца в Германия, го няма. Газа му съдират. Гей работи там. Бил Гейтс ти казах, че ми викат. Бил Гейтс. Това да е. Бил Гей там. Тук още не е бил. Ти добре ли си, ма? Мечо, срамна работа няма, бе. Батко, кажи му, че срамна работа няма, бе. Ти нали си полицай? В намайките между филии ти искаш ли да те вкарам? Ще трябва да ти вземам книжката. Защо? Защото си карал 70 км над ограничението. Няма как да е станало то с работа. Станало е. Камерата те е снимала. Развален ти камерата! 70 км! Ти добре ли си? Чуваш ли какво говори тос? Аз сега като бях на автобаня, поне с 300 карахме. Той тос, бандита на пътя, гледа лошо. Като го видят, път му правят. Да минава, никой не може да го пипа. Басмак газ педал, тарикат гелим.
Уоу! Уоу! Ай си 40-70 км. Пиши поне 150. Няма да се излагаме, някой ще не видиш и не си смей. Ко ми гледаш? Няма ли да вярваш? Едвам седи на пътя тос. Виж, задната гума хлабава стана. Няма ли да вярваш? Въобще не ме интересуват вашите простоти. Над снимката, ако искаш, може да се я сложиш в рамка. Кой е там? Те седи до тебе. Никой има. Остай ги ти тези работи. Това не виждаш ли, че снимката направена срещу слънцето пече и затова така става. Слушай сега, давай на тебе да ти давам някой лев и да забравяш кой си. Айде. Няма как да стане. Отнемам ти свидетелство за управление на МПС. Като не си гледал знаците, така е. Понякога като си затварям очите и не мога да гледам. Не мога да оставя то с работа така. Ела сега да си поговорим малко с тебе. Какво ще говорим? Искам да измислим нещо сега. Няма нищо какво да мислим. Батко, айде не дей така. Моля ти се сега. Познаваме се, за първи път се виждаме. Сега аз много добре знам какво се става тук. Знаеш, че нищо не знаеш. 14 февруари сме. Свети Далматин. Ти си тук, жената вкъщи. Аз ли няма да знам ти как се чувстваш? Много добре знам как се чувстваш. Аз се занимавам с това, оправям човешкото настроение. Да бе, нали си бил гей? Не бе, остай ги те с работи. И двамата знаем за какво става въпрос. Една черна магия няма ли ти дойде добре? Само е така за момент си помисли. За момент. Жан-Клод Ван Дал в леглото е. Най-доброто ти предлагам. Да знаеш от мене. Един път черно, после винаги черно. Хората специално за той се връщат. И най-важното, безплатно ти го давам. Костен лос. Бите. Какво ще кажеш? Нищо не искам в замяна. Само да ми даваш книжката искам аз. Правим ли? Добре, айде, съгласен съм. Давай документите. Благодаря ти, батко. Няма да съжаляваш. Сега ще видиш за какво става въпрос. Айде, ма! Ела тука, ма! Не иде да си криш, ма! Айде, идвай! Ето го моята, запознайте се. Ти пък какво си? Джеджета съм, черната пантера съм. Ма не бе, не, чакай. Не се притеснявай, брат ми, всичко е наред. Няма да се притесняваш. Един път черно, за винаги черно. Айде да вършите работа. Не, моля се. Взимай документи, тръгвай, нищо няма да ти пиша. Моля се. Не, Марука! Слизай бързо, пусти апартамента. Няма глоби, нищо няма да има повече. Няма проблеми, не се притесняваш, ще свършите работата. Айде, влизай вътре. Какво става, Мечо? Работа ли ти излезе пак? Излезе малко работа, все пак днеска 14 февруари. Няма как да вършим нещо поне сега. Не само една работа. Да. Има от маслото на Чоко, там използвайте. Да! Много хубаво. В джапанката съм стал от маслото на Чокото. Вземете си. Шоколади има също, хапните. Отзаде, да, на подлакътника има. Така, давай, така хубаво. Виж как ми прави. Джеджи, какво стана, ма? Ко да стане? Скъсам фиша. Направи го да умирга ли? Да, ето виж. Така, аз ти казах, че ще направим работа. Джеджи, кажи сега. Какво ще кажеш за Меркен Дес? Хареса ли? Та смечка, чо гизела раба. Светика безростация. Сирса да голямо има. Музиката сватба отива. Гарнитурата кожа. Голям бича. Данки шойн. И аз перси. Ако чува, бичо. Вярно в Германията, че чувам, че си бил гей. Какво направим? Специални благодарности на Чоко за осъщественото партньорство. Освен натуралните шоколадчета с афродизиак, които вече познавате, Чоко имат и нов продукт – масажно масло с аромат на шоколад. Свети Валентин наближава и ако искате да се забавлявате така както Мечо и Марука се забавляваха, линк долу в описанието. Подстригвай. Това ще бъде от мен. Да ви хареса клипа и да